Добре дошли отново в моя канал, приятели. Днес ще ви покажа нещо, което в моя случай се оказа доста полезно. Кой знае, може някой ден да ви се наложи да използвате и вие подобен инструмент. Това, което виждате, е така наречения прорязан гаечен ключ, но в случая този е за трещотка. Ще го използвам за моя електрически велосипед. Вижте защо. Последния път, когато спуках задната гума, се оказа, че гайката ми не е от най-високо качество и започна да превърта в стандартния ключ. Затова се наложи да се здобие с този прорязан гаечен ключ, който захваща много по-добре гайката. А защо е прорязан? Ами за да мога да го вкарам върху жилото. Просто вкарвате ключа през жилото и си улеснявате страхотно работата, като имате сигурен захват към гайката. Нека разгледаме ключа. В случая това е номер 21, беше ми доста трудно да намеря такъв размер от стандартните прорязани гаечни ключове, затова се наложи да взема такъв, който се слага на трещотка. Наложи ми се да взема и трещотка, тя е някаква ефтина, мисля, че беше около 12 лева. Взех един удължител за всеки случай. А сега виждате самия прорязан ключ, той е много масивен и здрав. Мисля, че е на доста добра марка, поне така твърдят продавачите в магазина, и ще мога да разчитам на него на 100%. Погледнете сега гайката. Виждате как ръбчетата и са се загладили и евентуално при някои от следващите пъти с обикновения ключ просто ще превърти напълно и няма да мога да я сваля. И ето вижте, поставяме ключа, пасва идеално, след което слагате на крайник, по-скоро преходник към трещотката и сте готови. Това е удължителът, който в случая се оказа излишен, но все пак се някога ще потрябва. Ето и трещотката, да, 12 кинта. Мисля, че ще свърши чудесна работа. Поставяме по този начин и сме готови да развием гайката. Който от вас кара велосипед, знае колко често се пукат гуми. Така че на мен ще ми е спокойно, следващия път няма да се притеснявам дали ще успея да си я сменя. И така, приятели, това исках да споделя с вас, да ви покажа този интересен ключ, за който не знаех, че изобщо че съществува. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Ако е така, дайте едно лайкче и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове. Бъдете здрави! До скоро!